знам кой го е забъркал, всичко ще разбере, нали виждате, че е невинен. Чакайте сега, кой кого забърка? Защо е задържан в... Кой кого забърка в каша? Ще може ли Не знам, той ще каже. Кой той? Не знам кой, аз не знам нищо. Ама по това, където служим в съда. Какво, че е невинен от такова? Не виждате ли вие? Невинен ли? Виновен ли? Това не е това е мярка. Не, мярка, но няма никакви доказателства. А той е задържан при никакви доказателства. Защо лежи една седмица в затвора? Защо му е необходителен тогава, че Това аз не мога да ви кажа. Аз ако съм бил там, ще ви кажа защо. Според вас кой е звукал, кой дава време? Не знам, има свидетели. Те ще питате, не мен. Както става ясно, точно там не се карате, да. Не ви се караме, ма и вие сте на наше място и вие ще карате, няма да се радвате да снимате, нали? Ние си изпълняваме задълженията, ние трябва да снимаме всичко. И ми разберете си задълженията и тогава ще снимате. Ма не, вие сами се знаете. Аре, бе, какво ще го правим с звездаре?